DJ Oscar Neal.
Thank you.
niente lumi, come se si vanno oggi me lo dicesti.
и мојот колега Диджи Оскар сме намислили да ви поздравим со един танц. Теб, Данчо, и твојата сопруга со един прекрасен танц. Моля всички деца да се седнете на местата, колеги, можете да вземете, бяхте страхотни, можете да вземете тортата и да се насладят всички с тази сладка торта. След една снимка, един хубав танц от мен и от Диджей Оскар. Дами и господа! Не на ронду, зор за мама, би си вонду, хич, сормаде аш, яраларма стан вонду, сенце илк адумам, гими заду, zaman gözardı, kandırdık kendimizi, zaten olmazdı. Belki bir oyundu ama canımız yandı. Oh,
prvom mahu da zaradi pistoleta i da strelja. Thank you.
singa. Moram te pustiti, sve će to, moram te, sve mora ostati.
Tanči, Tanči Jordanov. Tanči, Dursak, Tanči. Tanči. Hajde, momčetata, Tasko, Tasko Tigalo. Specialno za Tasko, za bratja, na Tanči originalno, za nekoliki predvodici, samo, za nekoliki predvodici originalno. Tomači ste sami Tanči, ne ne kasi potre. Thank you.
нека да вкараме малко ред и дисциплина, затова съм поканен от цели 300 км. И така, както знаете, време е за дарението на вашите малки крале Асани Азад. Персонала тук до мене е една масничка, ако може да заповяда по най-бързият начин. Вължакма Асен Пауно. Много се извинявам и аз како, нека да вкараме ред и дисциплина. Значи, който уважава младото семейство, ще изчака, ще си хвърли дарението и ще се прибере жив и здрав. Данчо, заповядайте тук с твоята съпруга до мен, в ляво. Персонала, може ли тук мястата в дясно да дойде с чанта, джийката? Нашият прекрасен оркестър, оркестър Универсал. Ще минат бабата, дядото и след това сте свободни. Може да си хапвате, да си почивате, за да мине по-бързо дакията, да свърши. И след това ще има купони до зори. До 17:30 сутринта сме тук. Не се представяйте, айде. Очакваме бабата, дядото, двете баби да заповядат тук при нас на Асан и Азад, бащата на нашия брат Йордан. Искам да благодаря на всички гости, които са уважили нас и моето внуче най-вече. Да ви благодаря на всички, че присъствате. Да ви пожелая много радост, много щастие и от тук нататък, ако има някакво мероприятие, просто да не забравите. Зад мен е моето семейство, а пред мен е моя жури Златко. Искам да пожелая на оркестър Универсал да бъдат живи и здрави, най-вече на Сашо Биков. Нека да сме всички щастливи и радостни тази вечер, просто да не я забравяме. Пожелавам на колегата по-спокойно да вика, да не се притеснявам, защото Златко е на среща. Аплодисменти за този горделив тест, дядо, дами и господа, аплодисменти за дядото. Съвсем професионално се изказа според мен. Вие какво мислите? Бате Златко, ти какво мислиш? Съвсем професионално, браво. За Сашо Биков, 10 евро, дядото. Колегите! Колега, аз сега ти давам 10 евро. Обаче следващия път, като викам аз, ти ще ми ги върнеш. Напълно съгласен. Започваме. 100. 200. 300, 400, 500, 500, 500, 600 евро, 700, 800 евро, 900, 1000 евро, 1000 евро до тук от дядото, бащата на Данчо. Продължаваме, казва, с голови сили. 1100 бини за евро. Бини кюс. Бини чюс. Бин дертис. Бин беше за евро. 1500 евро от дядото до тука. Да е жив и здрав от дядото и бабата. Жити ме зеки. Хиляда и 500 евро, аплодисменти. Нека да мине и бабата. Майката на кака Тиркян. Значи тук виждам едно колие. Златата ги разбирам, дами и господа, освен че съм сватбен роб, водещ. От 3 години се занимавам с злато. Повечето ме познавате като Роман Голд, най-евтиното и качествено злато. Значи, дами и господа, пред тук виждам едно красиво колие с буквата А. За Азам ли? О, и за Азам има тук. Окей. Две колиета от бабата, да е жива и здрава, Саосун, Маросун. Със здраве да си ги носят малките крале. От дядо Амет. От дядо Амет и баба тече две златни колиета и 500 евро хелял пара Саосунар, Маросунар. Да сте живи и здрави. Очакваме и нашия брат, един добър футболист, така ли беше? Накер, пак можеш. Донесете една футболна топка да пробваме.
Пред мене чишето на Асани Азад, братът на Данчо, наско футболиста. Поможеш, брат, няма проблеми. Може, разбира се. 100. 200. 300. 400. 500. Значи нашият брат Наско поздравил своите прекрасни родители с пожелания за много здраве, много щастие и много късмет. Най-вече здраве казва. 700. 800. 900. 1000. Също така и поздравява своят свекър и свекърва да са живи и здрави, казва Наско. 1100. 1200. 1300, дами и господа. 1400. 1500. 1600 евро да са живи и здрави. Искаш ли лично да пожелаеш нещо на своите племеници? Аз вярвам в теб. Той казва да са живи и здрави. Всичко друго си да на място, точно така. А сега един общ кючек. Венче, чули ли, Венче? Чули? Един общ кючек за Наско. Можете да си хапвате, да си почивате. Свободни сте, благодаря, брат ми. Чонто и се вам казан на Богин. На Тюркян, батковците, на кака Тюркян, батковците да заповядат тук. Значи имаме една жена, която наистина много бърза, понеже е с малко бебе. Атике от Дутракан, Юзе Елевро, Салосун, Варосун. Нека братята, батковците на Кака Тюркян да заповядат тук. Гостите от Дутракан. Здравейте, добре дошли. Чакаме, казват и другите батковци. Бити тутрак, ангел Симбурея. Сечки на гасъл, гел Симбурея. Роман Събес, сватбен водещ. Ако имате нужда от водещ на вашето парти, мероприятие или сватбен ден, можете да ми звъннете. Роман Събес, the best. Дори стените тук в Гент говорят за мен вече, браво. Бате Мехрин, нека да заповяда тук. Пред нас е най-големия Кочагас, най-големия батко Амет. 100, 200, 300, 400, 500. Беше за 1 евро Амета Гадан. Саосум, Варосум. Благодарим. Следващите. Адинан Амаджасанда. Юс.
и кис. Inches, dertes, 500 euro, abonați-vă să-mi dați sau un sun, vara un sun, poți să vină de la deasno, който иска може да се снима. От Братовчина Джейхан, 100. Двеста, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро, 900, окей, 900 евро. Да бъде жив и здрав. Най-малкият батко е пред нас. От Тутрака, от сватото Самет, 500 евро, нека да бъде жив и здрав. Значи, ако може само да се свърнат всички такията, един от ключек ще направя, понеже оркестъра се хапва. Оркестъра, един ключек. За гостите, които за съжаление ни присъстват, един ключек за тях. Набързичко. Кабадан. Айде, Варна! Така продължаваме. Продължаваме с най-малкият батко, казахме, нали така? Пестотин евро дарява в кеш Баргиот. И 500 евро ще се прехвърлят в Наданчо сметката. Има лимит, не може да тегли. И телефона е тук. 5 лева за Асен Пауна, оригинал, най-добрият, свободен, има свободни дати. 5 лева за човекът глас Роман Събев. 5 лева за нашата прекрасна принцеса Чамтаджийката. И мъжки пари за бихче, казва, за зетя, да се обръсне брадата. Сега, дами и господа, моя видеорежисьорът за първ път виждам нещо такова интересно да заповяда тук до мен. Ще се прехвърлят пари на сметка. Нов закон. Пет, нормално е, брат, жив и здрав. 500 евро в момента се прехвърлят в сметката, камерата да снима. Нека да ги прехвърли булката и ще се покаже телефона. И аз имам телефон и сметка, и да знаете, може да ми ги прехвърлят и сметката. Бат Сашо, сметката къде е? Сметка имаш ли? Ивански, Антонио и Корнелия. Дами и господа, аз Роман Събев,
имам чисто удоволствие да ви представя нещо много ново, съвсем ново за мен. 500 евро току-що бяха прехвърлени и стават 1000 евро. Милите мис, Бакън Гюрин, бин евро, беше за евро. Вие виждали ли сте това нещо? Евала на малкия матко да е жив и здрав със своето прекрасно семейство. Добре дошъл. Племеника на Какамин е тук да се жив и здрав, брат, много си готин. Жълтеница ли имаш ти бе, брат? Да не си болен от жълтеница, машала. BMW Мерсаче, заповядай. 100 евро, опа, ще да кажа 100 евро за водещия, как се бъркам само. 100 евро до тук. 200. 300. 400. 500 евро от племеника на Кака Тюркян, да е жив и здрав. След малко и оркестъра ще е тук. От Дунчери Мелис, 100 евро. Германия, да се живи и здрави. Номер е доста на германците. Жив и здрав. Данкешен. Филен на майне бруда. Битишен. От брутовчетката на Кака Метюркян, Асие, 100 евро. 200. 300. По едно подаваше за кафенце. Тос път за Red Bull, утре да пише Red Bull, че ти вече няма да се достиг. Стига. Хозар, не ме, брат. Заповядай, брат, как се казваш? Малкият племеник, ама машала, голям е, да е жив и здрав. Синан е тук пред мене. От Дутракан. Никога не съм бил там, там че искам да му закараш. Обещаваш ли пред всички тук? Пред всички обещавам да те закара. Той обеща пред всички, че ще ме кара в Дутракан. Жив и здрав за мен, ще бъде чест и удоволствие да споделя един ден с тебе. Един от най-готините градове в цяла България, дами и господа, Дутракан. Е, ти си тариката, мачи, виж къде отиди. Браво на тебе, Миданчо. Ширин и Йоханс даряват 100 евро за малките крале. Асан и Азад. Яшко и Джелян и Кюзе 1 евро. 250 евро. Да са живи и здрави. Сали и Севтие задойдат да се вземат дарението, понеже моят брат не можал да присъства там. Нека да дойдат да си вземат дарението. Сали и Севдие. Сали бе Севдие Гелсилнер. Ашиблив. Сали ага бе Севдие Бойосулар. Така се нала Сулар. Арка да шибус ги деме виж. Заповядай, Вате, с жив и здрав. И така. А се не е много ма забравя такова, бро. Още една такия. От Джейхан 100 евро. После като си хвърнат такиите, може ако нещо има, брат. А, така. Беше с евро, ами си Диор Кичук, Адам Лара, Кевин Члере, Еркек Клерет, Арикат Лара. Данчо, 500 евро, брат ми, имате от този готин пич тук до мене, да е жив и здрав със своето прекрасно семейство. Заповядайте тук отясно. И пред мене, пате ела тук до мен, не се притеснявай, заповядай. Как се казваш, батко? Виждам, батко, ясна в същия, батко. Ясна в същия. 100 евро от Денис, казва батко ми. И 200 евро от Теди Дорбука, един колега при нас тук, да е жив и здрав, дарява 200 евро.
пред мене мојата крв, мојата леля. Познали ме бе леля кој сам, аз пиша днес кака днес превиждаме Господ колко е голям. Имате ли още хора? Кларинета, майсторът на кларинета. Айде Кардашев бир, ојубава се за братовчерите. За всички от тут ръка, един общи чек, аз искам да прегърна тук настрани. Може ли да ви деля си моята кръв? Живи и здрави от ръка. Папто, какво става от късе? Еми си джашкун, 5 евро. Филкци евро, ели евро. 50 евро. Много се извинявам. Наредете се, за това съм тук да има ред и дисциплина тази вечер. Пред мен е моята леля. Ние сега чакай малко. Лелео, да не сме родни с него аз? Или? Аз родина ли съм с него? А, от другата страна. Окей. Мале, ще да целуна Данчо. Пак ще целуна! Слежи, че здрав, брат ми. 300 евро от Чичо Асан. Да са живи и здрави. Добре дошла, Како. От Насан има голето дъщерята, 300 евро, ючи за евро. От моя братовче, Данчо, 300 евро, да са живи и здрави. От Назифето си на Юсенчето, юзи 1 евро, 150 евро, 105 тъх. От батко ми Сонай, 300 евро, да е жив и здрав, моят братовчет. Нерде бе не миле тим, нерде. Сега, виждам, че има хора, които бързате. Ако обичате се наредете така в една редица, за да покажем, че Роман Събев вкарва ред и дисциплина тук и тук да ме извика утре. Айде сега. От Рени и Гюнчай. 100 евро да са живи и здрави, пътуват, бързат, а друга сватба ще ходят. Динчер и Есра, 100 евро, бъдете живи и здрави. От Норан и Норчин, двойно ну, 100 евро, бъдете живи и здрави. Саолун, Баролун, Аллах, Саолун, Кувет, Версин, Сизе. Данчо казва, близките ми родни, нека да заповядат, чакам ви, очакваме ви. От бащина страна казва, моите братовчеди, моите братовчетки. Само че ако може брат ми ти си първи, тук искам така едно, а така една хубава колона да направиш и всички да се наредят зад тебе. Няма проблеми, тетрадка и язери с консигнация. Заповядай, готин. Роман Събев. DJ Оскар. Да не забравяме, че DJ Оскар е тук, ако иска нещо някой да му каже, аз ще му предам, няма проблеми. От град Русе, Еркал. 100 евро. Минете в дясно, всеки, който хвърли дарение, мога да се снима. Исмаил град Тутракан, 100 евро.
ако може по-бързо, така. От я зал 150 евро. От бюро 100 евро. Оси 100 евро. От кака ми Лидия и батко ми са ме 200 евро. Град Шумен. Градът на купоните, градът на чудесата. Утре съм там. От моя братовчет, моето копие, моят близнак, Симбат. Град Ротердам, Шикадам, квартал 100 евро, да е жив и здрав. Симбат и Гюнеш. 10 евро за най-якият оркестър и един хубав кичек. Кичека гърната. От Майя и Гюнай. Какво? От Майя и батко Гюнай, 200 евро да са живи и здрави. Сало Сулнар, Марал Сулнар. Бъдете живи и здрави, благословени. От Недрет 200 евро. Бояждан, Людин е левро. Тутрака на Емрах е левро. Нихал Лагир се стени за евро. Диджей Оскар трябва да ме научи на турски, няма да стане така тази работа. Ерсул Сивел юз евро. Тутрака на Ертан 150 евро, дарява. Гюкан Тутракан е ли евро? 50 евро от Гюкан Тутракан. Мемет Тутракан 100 евро, да е жив и здрав. Алиш Тутракан 200 евро. Севгинай Тутракан 100 евро. Айлин ли си бате? 100 евро. То ми е ясно, че тук всички сте от Тутракан, бъдете живи и здрави. Алвин Дей Кардашин Сандан е ли евро? Мама Дани, кюз евро. Само съм варал сум Тутракан. Окей, от Шумен от Шенол 100 евро. Бате Сашо, една секунда, може ли само за една минута? Тук имаш, каза да си купиш един Red Bull, нашият брат от град Шумен. От Росен 100 евро. Ако може тук до мене, бате. Батко, добре дошъл. Батко ми гости, юзе 1 евро със своето семейство, да е жив и здрав. Емо. Следващия, моля. И така. От братовчена на Данчо 200 евро.
Erhan, Ertan, Ertan kardeşimizden 200 euro sağ olsun, var olsun. Oti svoju 100 euro. Živ i zdravo si, vat je modo, vidiš mu odjasno. Od Sako i njegovat prekrasen džentlmenski sin, maneken, moja brat Emo i njegovato semejstvo. 100, batko je tako modo, do mene malo. 100, 200. Juči z evro, da se živi i zdravi od batko mi Sako, od Emo i njegovato prekrasno semejstvo. Ja še šumen. Od Venci i Klara, 100 kita, 100 euro, da se živi i zdravi. DJ Oskar. Od Erhan i Fatme, 100, 200, 300 euro. Od Elmeti Safet, 200 euro, da se živi i zdravi, kazvame. Od Sidika je li 150 euro. Са живи и здрави. Заповядайте, не се потиснявайте, елате тук до мен. От Пирдини е мине 100 евро. От Милени Айсел 100 евро. Следващия моля, че още много хора има. От Селим 100 евро, да е жив и здрав. Следващия. Калото нека да заповяда тук при мен. Не можал да присъства. Да. 100 евро за сватбата на дъщеря ти. За моя Шурик. От нашия сват, град Дисбург. 100 евро от Калото. Да е жив и здрав. И да си купя ясен обикчика за батко ми. Виж какво става сега. А, кафенци, аз съм добър Данчо. Ти си махне брадата от мен. От Светло и Кремена, дами и господа. Човекът без конкуренция, 200 евро. От батко ми дали 100 евро, да е жив и здрав. За Калото още 100 евро. Виждаш ли моя Каинча, какво прави? Каинчето изкара нам никога днеска. От Амети Бади е 100 евро. Гюлай Ерсунай 100 евро. Левин Айше 50 евро. Следващия, моля. Наргил Севдин 100 евро. От Нурбини Гюлхан 100 евро. От Леман и Асан 100 евро. Айлини Гюкан 100 евро. Мелихай Гюлайдън 100 евро. Албини Мелиха Лиеш 150 евро, да са живи и здрави. Арсени Арзу 100 евро. Вилдан и Алдин Лиеш 150 евро. Фатме и Али 100 евро. Бъдете живи и здрави. €200 от Икрами Руми, да са живи и здрави. Казва, че после иска да се види с мене, явно е останал впечатлен. От една един от Лиеш 100 евро, да бъде жив и здрав. DJ Оскар Бакен си манил ли репорта, не ли си? Дами и господа, пред мен е един мой истински приятел от град Шумен, човекът без конкуренция. От Нихат 150 евро.
живот и здраве ще бъда и на неговото тържество. Всички сте поканени. От Найлян Братовчетката и Октай 100 евро. Да са живи и здрави, аплодисменти. От Батко Сако, от Преслав и Кака Иломас 100 евро. Ого, бате, тук са 100, даваш ми 100 в ръката. Юз евро! И кюз евро! Бате, от Преслав ли си ти? О, аз съм оттам. Дон Тито, познаваш ли го? Дон Тито Айредин, аз съм Братовчен. 300, како виждам. Компютър съм, како? 400. 500, да си жив и здрав, батко, от Велики Преслав, Симеон Санско-Борготски. Хайде за батко, един преславски пичек тука. Аз съм от Смядово, глуши сме. Хайде, Преслава! Шек, шек, шек! Дошел, батко. Братовчета на Данчо, аз ти без да ми кажа, че ти е братовчет, цяла вечер тук се грижи за нас, да бъдеш жив и здрав. Наистина си човек на място. 300 евро от братовчета на Данчо, да си жив и здрав, батко. Заповядай, бате, при мен тук. Казвам се Роман Събев, работя като свал ме водеш, приятно ми е. О, да си не преснав там. Ме смядал да си омага. Приятел, приятел да имаш нещо, Миминанчо. От деца. 200 евро за Асан и Азад, да сте живи и здрави, ви желая, батко ми. Много здраве. От Мариана и Сашко, 100 евро. От Златко, 200 евро. От Хюсеин и Гилджан, 100 евро. От Саиме Ямет, 150 евро. От Леля Ема, 150 евро, да е жива и здрава. Следващите моля. 150. От 10 150 евро. Здравей, батко, добре дошъл. Един приятел на моят баща, на Слъбито, от град Шумен. Жив и здрав да си. 150 от Ремито и дъщеря му на батко ми. 150 евро от батко ми. Мечо Шумен, най-качествените маркови дрехи на добри цени. Лично аз му правя реклама. Няма повтори. Жив и здрав, батко. Моите братя идват от Лиеш. От на медсина Килтера, голяма фамилия, дами и господа, 150 евро. От Фердито, жив и здрав да си, брат ми. Селяма Леки Маби, човекът без конкуренция, бях там една седмица, да е жив и здрав. От Насепчо, Зетмо Бюрхан, 150 евро. От Асенчо на Алеко сина му, 100 евро. Сенко от Лиеш, батко Сенко, дава 100 евро. Добре дошъл, бате. От Зекито, 150 евро. От Кака Себат, Юзели Евро, Сао Сум, Варо Сум, Диджей Оскар. Пак искам да кажа, Диджей Оскар е тук, ако иска някой нещо да му каже, аз ще му предам отзаде. Опа, раз не мангеде. Няма никой още, Диджей Оскар. Никой не е дошъл още. Чичето на Данчо, 300 евро. Юджей Евро, 300. Hello, my brother, welcome to me.
from Rotterdam. 100, 200, 300, 300 евро до тука, 400, 450 евро до тука, 500 казва да чакам, чакам бате. За най-яката музика, за най-добрият оркестър, 10 евро. Някой може ли от оркестъра тук близо до мене ме приведоха на Карих? Шуменски хичек ли, батко? Един шуменски, знаеш? Оня е шуменски хичек. Черна боса, черна е шуменски. Батко ми казва добър вечер на всички и гледа към вас. От батко и Сеид 100 евро. Най-големият братовчет на фамилията и се лагата ни за евро са Осун Варосун. От Роси и Фифи. 100. 200. 200 евро от Роси и Фифи казахме. От Рокито. От Роси и Роки, дами и господа. 100. 200. 200 евро от Роси и Роки. От братовчетката на Данчо. Айде, Кючека, Роси и Роки. Айде. Така, дами и господа, пред мен е кралят на вечерта. Той дава една голяма паричка за мене. Ева да те цунка, мечичо. И аз имам момченце като тебе, живот и здраве. С баща ти вече се познаваме лично, ще ви запозная. Да си бъдете братчета. Чуваш ли? Да. 100 евро от Чотко не можал да присъства поради семейни причини. Много се извинявам на вас. И сега вижте какво става, дами и господа, човека без конкуренция. 10 евро оркестърът. Nena, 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 nena
Благодарим на вашия брат, Васката на Лав Пауър. От Батко Миджевати Кака Силва. 100 евро. 200 евро. 300 евро. 400 евро. 500 евро. От Джевати Силва да са живи и здрави. Следващият моля, минете в дясно. Моля, ако може малко по-бързо вече, че много хора се натрупаха. Бате, може ли само чакайте малко сега? Затова съм тук. Много се извинявам, батко, но виж колко много хора чакат. Аз лично не искам. Васко, моля се, брат ми, за много се извинявам. Вижте колко хора чакат, ако всички искаме по един кичек. След малко, батко, вижте, има още много хора, брат ми. Извинявам се. Бате, че вата искаше само да завърши енергията, ако може, секунда, колега. Яша Роман. Не, ми тек. На Филип Бокса и с неговата съпруга 300 евро да бъдат живи и здрави. Минете в дясно, следващия моля. От най-добрата камера, видеооператора 150 евро. Той е жив и здрав, нашия добър колега и брат. Амо Джелж Гелбиши. От Батко Мирошко. 200 евро. За бате Рошко специално, за кака ми Марушка, за моята кака Марушка, за моята родина, ти жива и здрава. Маркистена, спокойно, няма проблеми, тук сме, има дъкия, няма проблеми, жив и здрава, ровани сте. 10 точки за оркестъра, специално за мене, за родината. Оригинално за кака ми Марушка, от бате Рошко. Dine, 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 yavaş yavaş, white dine, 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 solo barbari, solo barbari, 100 euro, darini specialno, od sina na bate, Рошко, от моя брат Джето от Росе. Специално. Благодарим. Значи оркестъра вече може да се заемете местата, да си хапнете. Вие огладняхте, аз знам, отивайте, хапвайте вече, айде. От Галя и Самет 200 евро. Бъдете живи и здрави. Данчо, извинявам се много, брат, малко така се поразнесахме, но какво да правим? Абидан и Мели 200 евро. От Исмет. 150 евро от Исметчо, седат на кака Абидан. От моята братовчетка и от нейният съпруг Кольо, 150 евро да са живи и здрави. И поздрави на Ахмет Чакар на сватовите. Сина на Айсел, 100 евро.
Следващите моля да заповядат пред мен. Мечо е и 650 евро. Следващите дами и господа, бенедим джадон ми летим идва. Вижте каква реклама прася. Дами и господа, за жената без конкуренция, за моята Лелия, всичко каквото виждате си го е закупила от мен Роман Голд, най-хубавото злато в град Изборг. Доволна ли си от мен? Да, много. Как са цените пред мен, кажи пред всички? Най-ефтините цени са пред. Дами и господа, всичкото злато, което виждате, тази дама си го е купила от мен. Правдил съм и го, покар го, Роман Голд, най-ефтиното и качествено злато. А, така, я ще бе Лелео. От Леле ми Фатме и Чичу ми камен, 200 евро, най-оборотния батко камен. Я ще ми летим. От Гилче 150 евро. Бакалажик ми летим, не ли, жилтеницата тонър. От Евшен, нашата въртовчетка на батко Сали, дъщерята, 150 евро. Ме миле, че скъдих са ардало да мъчишу. Айде за моя милет, къде е тук кларинета? Идва ли? Чакай ли? Ама... Кларинета къде е? Кларинета? Оркестъра? Краси! От Роси и Миша 100 евро оркестъра. Кючека, кючека на... Опа, чакай, аз ще ви поздравя, вижте сега. На Денис Елантка. Сега на моя билет искам да направиш, колега. Айде, си. Благодарим на оркестъра, това беше за сега. От Амет Гилтен 200 евро. Следващите моля. Следващите моля. Арма Садус, Йоко Садус. Има ли някой още, който не си е дал дарението? След малко за гостите от Лидия ще има специална партия от DJ Оскар. Има ли още някой, който не си е дал дарението? Да попитам за последно и започваме едно парти. О, Марушаро! Моят братовчет, моят приятел Асен Максимов. Така ли? 50 евро се праща моят брат, богат, да е жив и здрав. Кака му адска, 50 евро също. Следващите, моля. От Гюрхан 100 евро и от баща му 100 евро да са живи и здрави. Сало сум, варал сум, амуджа. Заповядай, Буюр амуджа. Саляга Сандан, Тутра Кандан, Юсташ, Юзе Евро, Саусус Барусун. Отмити Таралеш и Вейтие 100 евро, да сте живи и здрави. Има ли още? Значи приключваме до тук с дарението. Има ли още който някой, който не си е свалил дарението?
И така благодарим на всички, дами и господа, за дарението, което направихте на нашите малки палавници, на Асан и Азан. Бъдете живи и здрави с пожелание от Тюнса и Бията за много здраве и щастие, много късмет и много успехи и също така много сбъднати мечти. Бъдете живи и здрави. А сега ви оставям в ръцете на една кой, а на най-добрият диджей Оскар. Всички младежи в момента може да заповядате тук и да се веселите. Чакай, и възрастните сте хора, извинявам се много, батко. Айде, очаквам ви. Чакай малко сега. Докато не се съберет, няма как да го пуснем това. Адам Даролин и Ян Бойни, не баш ли, нямам качем ще ти.